Чака! Или съм на частта, господи. А да, да, сега ми покажа направо. Ето! Защо закъсня? Защо закъсня? Малко да преправя. Така. Защо закъсня? Госпожо, аз отивам до туалетна. Да, отивам до туалетна. Да. Що закъсня? Между часи! Здравейте ли сме? Тебе, какво става? Той така ме подминаваш. Нищо. Да. Добре, айде. Айде. Поставяш да си така нещо да взима? Не. Окей. Айде. Ние сме в час. Да. Чакай малко, бе. По български мама изписа, че там съм много добър. Преразказ. Защо закъсня? Пише аз. Тя ми отговаря. Защото се напих на партито на Тео. Ето затова е... Направо то личето си полетя. То просто... Който си напише преразказ, си тръгва. Добре. Как може да се напиеш? Госпожа, аз съм готов. Супер ти, твоето е вярно традиция. Как може да се напиеш? Тя май нещо не знам. И преразказа. Преразказ.